Здравейте и добре дошли! Днес ще се впуснем в пътешествие през милиарди години, за да разгледаме как Земята се е формирала, как се е променила и как е станала дом за милиони видове. Останете с нас, за да научите повече за невероятната еволюция на нашата планета. Едно. Началото, формирането на Земята, преди около 4,5 милиарда години. Нашата Слънчева система се е формирала от огромен облак от газ и прах. С течение на времето тези частици са се обединили под действието на гравитацията, формирайки планетезимали. Един от тези сблъсъци е довел до формирането на Земята, която в началото е била гореща, огнена топка от разтопена материя. 2. Раждането на Луната. Не след дълго, Земята преживява катастрофален сблъсък с планета, наречена Тея. Този сблъсък не само променя завинаги лицето на нашата планета, но и води до раждането на Луната. Луната играе важна роля в стабилизирането на оста на въртене на Земята и формирането на приливите и отливите. 3. Охлаждането на Земята и формирането на океаните. С течение на времето Земята започва да се охлажда. Атмосферата се формира от газовете, изригващи от вулканите, а първите океани се появяват, когато водната пара започва да се кондензира и пада като дъжд. Тези океани са били жизнено важни за развитието на живота на нашата планета. 4. Появата на живота, от прости клетки до многоклетъчни организми. Първите форми на живот се появяват преди около 3,5 милиарда години в океаните. Тези ранни организми са били прости клетки, способни да извършват фотосинтеза. С течение на времето животът се е развил, преминавайки от едноклетъчни към многоклетъчни организми, създавайки основата за по-сложни форми на живот. 5. Камбрийската експлозия. Разнообразието на живота. Преди около 540 милиона години настъпва събитие, известно като Камбрийската експлозия, при което животът на Земята преживява невероятно бързо развитие. Появяват се нови форми на живот, включително първите предшественици на рибите, насекомите и други видове, които днес доминират на планетата. 6. Издигането и падението на динозаврите. Динозаврите се появяват преди около 230 милиона години и доминират на Земята в продължение на повече от 160 милиона години. Те са били най-големите и най-мощните създания, ходили някога по Земята. Но преди около 66 милиона години, масивен астероид се сблъсква с нашата планета, причинявайки масово измиране, което заличава динозаврите и отваря пътя за възхода на бозайниците. 7. Еволюцията на бозайниците и появата на хората. След изчезването на динозаврите, бозайниците започват да се развиват и разнообразяват. Един от тези видове, наречен Homo sapiens, се появява преди около 200 000 години. Човешкият вид бързо се разпространява по цялата планета, развивайки цивилизации и технологии, които променят лицето на Земята завинаги. 8. Настоящето и бъдещето на Земята. Днес ние живеем в епоха на невероятен прогрес, но също така и на сериозни предизвикателства. Изменението на климата, изчерпването на ресурсите и загубата на биоразнообразие са само част от проблемите, с които се сблъскваме. Но с научни открития и технологичен напредък, ние имаме възможността да защитим нашата планета и да гарантираме бъдеще за следващите поколения. Историята на Земята е една от най-невероятните истории, разказвани някога. От огнената топка до съвременния свят, нашата планета е преминала през безброй промени и еволюции. Ако ви е било интересно, не забравяйте да се абонирате за нашия канал и да харесате видеото.
Споделете с приятели и оставете коментар с вашите въпроси и мисли. Благодарим ви, че бяхте с нас в това пътешествие през времето и пространството.